Мислиш, че за добър бизнес ти трябват пари и опит? Грешка. В това видео ще ти покажа как можеш да започнеш бизнес от нулата, дори ако нямаш нито един лев и нито един ден опит. Аз съм Валентин и ще ти покажа реални стъпки, които можеш да приложиш още днес. Ще минем през 5 етапа. Избор на ниша, минимален старт, тест на пазара, оптимизация и растеж. Следвай ги и ще видиш, че бизнесът може да започне още сега. Първата стъпка е да избереш ниша. Нещо, което ти е интересно и можеш да го започнеш още сега. И ето няколко примера. Препродажба на дрехи и аксесуари, на електротехника, дребни услуги или дигитални продукти. Важното е да избереш нещо, което вече хората търсят и са готови да платят за него. Можеш също така да провериш в OLX, Базар, Instagram, TikTok какво всъщност хората търсят и какво се продава най-много. Стъпка 2. Минимален старт. Не ти трябват 1000 левове за да започнеш. Можеш да стартираш от 0 до 50 лева. И ето ви един прост пример. Купувате малко количество продукти, които после можете да препродадете. Или използваш дропшипинг. Не държиш стоки на склад, а ги изпращаш директно от доставчика. Дори услуги като графики, монтажи, писане на текстове може да са старт. Важно е просто да започнеш и да видиш как реагира пазарът. Стъпка номер 3. Тест на пазара. След като имаш продукт или услуга, е време да го тестваш на пазара. Публикувай малко количество на някоя платформа и виж хората дали имат интерес към него. Ако няма интерес, променяш описание, снимки или цена. Този етап е ключов. Той показва кое работи и кое не, без да хачиш много пари. Стъпка 4. Оптимизация и продажби. Когато разбереш кое се продава, оптимизирай. Подобри снимките. Хората купуват с очи. Напиши описание, което обяснява ползите от продукта. Пробвай различни цени, за да видиш коя ще привлече повече клиенти. Малките промени могат да увеличат продажбите значително. Стъпка 5. Растеж. След като откриеш печеливш продукт или услуга, увеличи обема. Може да създадеш онлайн магазин или да публикуваш в повече платформи. Давай нови продукти и следи какво се продава най-добре. Така бизнесът ти започва да расте, без да имаш начален капитал. Съвети за мотивация. Не се страхувай да започнеш от малкото. Важното е да започнеш и да се научиш от опита. Всеки успешен бизнес започва с малки стъпки и с един продукт или с една услуга. След време можеш да разшириш и да увеличиш доходите си. И ето 5 стъпки, които можеш да започнеш бизнеса си от нула. Избор на ниша, минимален старт, тест на пазара, оптимизация, растеж. Ако искаш да видиш как аз правя първата си печалба от 50 лева и как поддържам бизнеса, абонирай се за канала и гледай следващото видео. Надявам се, че ви е харесало. Бъдете здрави! Чао!